тази ряпа много е пораснала. Ще я издърпам. Не става, много е голяма. Жено, ела да ми помогнеш да издърпаме голямата ряпа. Идвам да ти помогна с ряпата. Пак не става, викни зетя. Добре, зетю, ела да дърпаш ряпата. Идвам, бабе. Дърпай силно, взе да се поклаща. Иванке, ела да помогнеш. Само гледаш отстрани как се трудим. Добре, идвам, чакай само да викна и сина, защото той е по-силен от мен. Гошенце, мило, ела да издърпаме голямата ряпа. Идвам, мамо, само да си доизиграя играта. Мамо, тук съм, какво трябва да правя? Хващай се отзад за мен да теглим ряпата. Хайде сега, искам да дърпаме много силно. Почти излезна, ще викна кучето да дърпа с нас. Бао, отивам да търся котката Бао, след малко идвам с нея, Бао. Мяу, тук съм. Намерих котката Бао, беше се скрила много добре, Бао. Сега искам да дърпате много силно. Силно дърпай, давай. Пак не става, не знам какво ще правиме. Още много малко остана. Цър, цър, цър. Чувате ли, май се чува някаква мишка? Да, аз съм мишка. Дай да отидем да издърпаме тази ряпа най-накрая, защото ми писна да ви слушам. Дърпай, дърпай! Хайде, най-сетне издърпахме ряпата. Ще спрете да ми надуят и главата! И който не хареса тази приказка, ще си има големи проблеми.